нахраням тотите преди да тръгвам. Курсове. Да. Ай. Весело на вас. Се много внимателно ще караме. Алекс, искаш. Чао и от мен. А, капачка. Може. Айде. Има друга врата! Привет! Значи, искаме се покрай винарната. Вие сте тук. Ние сме тук. Почваме от най-далече и след това... След това по този път може да минем. Да, тук даже следващото село Врания, те имат само лузя, алгел. Да. Там да спрете и след това вече да продължите. Не знам дали ще спирате след Врания. Да се отклоните за Орбелия, Златен Розовник или направо за Вила Мелник. Вие ще решите. Времето е с вас. Да, и утре може да се разпадам. Страхотно време, така че и днес и утре ще направите страхотно разходка. Айде да ви бъда в избота и после ще бъдем малко на разходка. Да дегустирате вината. За плана вафлос. Температура, която трябва да е в самия съд. Влиза се в съда, задаваш му температурата и после го поддържа. Общия капацитет днес бъде около 500 тона, предимно червени вина, но правим и малки серии, бели вина и розета. Времето за преработка е много минимално, което е от технологична гледна точка е добре. До 7,5 бъчви. И съответно сме се отделили една малка част, нещо като винотека. Това са най-скъпите вина, които за мен притежават. Златен рожен и Орбелис.